Като започнах да играя в танцовия състав Гайда в Дижон, отне ми много време да свикна с преобличанията. Много често се налагаше да репетираме и самите преобличания, защото бяха много бързи между всички танци. Много е приятно да се покаже работата на публиката, но ако твой костюм се разпада на момента на сцената, съвсем не става. И да, разбира се, случило се зад кулисите да има бягане, кръщене, къде ми е това, къде ми е онова, Боже, къде го загубих. И ето така става нещо много забързано. Усети ли вече малко напрежение ти? Здравей, добре дошъл в моят YouTube канал. Казвам се Климон Болосуков и всяка седмица правя видеа за български народни танци и по-специфично тази седмица ще говорим за български носии. Ако вече си гледал концерт за български народни танци на живо, може би си бил замаян от красотата на костюмите. Гаетани, престилки, потури, ментета, сукмани, една просто много пъстра палитра от прекрасни цветове. Ако на теб ти харесва, на мен също много ми допада. Откакто постъпих на сцена за първи път 2004 година, винаги имам много специални чувства, когато обличам българска носия. Наистина усещам все едно влизам в кожата на човека от областта, която ще играем и изведнъж се чувствам така, като превъплъщение на това, което трябва да се изиграе на сцена. Днес ще говорим за български носии и ето ти 5 от моите любими български носии. Първият костюм, за който се сещам, е в постановката на Кирил Дженев «Хасковски сватбени игри». Мъжкият костюм е много интересен, защото е много чист и тъмен, а пък женският костюм е просто прекрасен. Понеже тази разработка е сценична разработка на обичай и подозирам, че костюмът е по-скоро празничен. Този женски костюм е просто насъда за очите. Много е богат с гаетани, с цветове, украсата за глава е много специфична и интересна. Много често мотивите, които са ушити в българския костюм, са символ на нещо в живота на човека. Тоест колко деца има жената, например, или точно къде живеят, в кое село, с всичките кодове като че ли с цветовете. Следващият костюм, за който се сещам, е от Кюстендил и може да го намираш в танца Надиграване. Тази постановка е на хореограф на държавния ансамбъл Филип Кутев. Отдавна този костюм е любим и много ми е красиво как е ушито тук около гърдите с тази форма и точно под него седи нагръдника. Това, за което винаги съм се впечатлил много към тази носия, е, че самата престилка е направена с конец от злато и от сребро. Между другото, не знам изобщо как тогава, когато са ушили тези костюми, са намерили такива богати материали. Да, в академията имали се много часове по етнография с една много приятна госпожа, но чак надълбоко не сме влезли да разберем откъде точно са взели тези материали. Ако ти случайно знаеш къде са намерили злато и сребро по това време, най-вероятно е преди един век до поне 50 години назад, споделя в коментарите, ще е много интересно за всички да разберем. Между другото, тази носия се разгледа в един много интересен видеоклип, направен от американци, така че ще пусна линк да го гледаш. Там разглеждат много носи от целия Балкански полуостров. Третата носия, за което се сетих, когато реших да правя това видео, е един много светъл вариант на мъжки родопски костюм. За първи път видях този костюм на живо покрай постановката Невястата на ансамбъл Родопа в Смолян, но също и успях да видя този костюм в етнографския музей в Широка лъка. До този момент знаех, разбира се, за тъмния вариант на родопски мъжки костюм, но като видях, че има такъв светъл вариант, който са ми разказали, че е било за овчарите, много се впечатлих колко е светло, колко дава някаква светлина на човека. Винаги съм се впечатлил много от мъжкия родопски костюм, защото е много изчистен като цветове. За съжаление, нито веднъж през живота ми не съм обличал тази носия, нямам търпение някой ден да стане и този момент. За четвъртият костюм ти предлагам да се движим 50 до 100 км по-на запад. Искам тук да говоря за мъжки и пирски костюм, който е с франга, т.е. тази поличка, която много хубаво се движи, се казва франга. Каквото ми хареса най-много в тази носия е първо, че е много светла и също, че тази франга дава на движението на мъжа нещо много така мащабно и много прекрасно, като се гледа на сцена. Веднъж в Дижон преди един спектакъл, един от по-старшите танцори беше казал, че когато той влиза в носията, като че ли всичките движения, които трябва да изпълнява, му стават природни, естествени, все едно всичките движения са били създадени точно за тази носия.
Разбира се, за мен това има голям смисъл, но ще ми интересно да разбера ти какво мислиш по въпроса. Естествено, хората на всеки край на България и на всеки край на Балкански полуостров и може би и по света е така, когато са играли танците, не са имали репетиционни облекла или празнични облекла, просто така са били облечени постоянно с такъв тип носи. Разбира се, като постановката е изнесена на сцена, вече се облича носията, влизаш в ролята си, съсредоточаваш се да влизаш в ролята и в това, което трябва да играеш, но разбира се и в цялата стилистика на фолклорната област. Последният костюм, за който много държа да говоря тук в това видео, е женския костюм на постановката Гроздана на професор Кирил Дженев. Другото име на постановката е Тракийски танц. Много ми харесват цветовете на самата носия, но украсата, която носят жените на главата, не изглежда да е много удобна, но просто е прекрасна като публика да се гледа. Разбира се, освен че се подозира, че е много тежка тази украса, просто има нещо, което за мен носи голяма власт, голям символ. Малко се порових да разбера откъде точно е носията и не успях да намеря, просто се споменават в разни изследвания, че танцът е от източна Тракия. И между другото, нарочно професор Дженев е накарал жените да влизат с гръб, тъкмо да има ефект от тази божествена пристилка. И според мен като така се използва цялата носия с тази огромна украса, с хубавата пристилка и с хубавите цветове на цялата носия. Да, много подкрепям това композиционно решение, като че ли жените влизат с гръб като завеса, изведнъж рязко се обръщат, така се откриват прекрасни цветове на украсите, на пристилката и на цялата носия. Това бяха моите 5 любими български носи. Разбира се, не са единствени. Ще има още видеа с носи, защото има други от други области, които са ми много интересни. Но не забравяй и ти да коментираш коя ти е любимата носия от това видео, може би и от други фолклорни области, че като коментираш така долу могат и другите да се включат и става много интерактивно. Междувременно аз ти желая една прекрасна седмица и ти казвам до другата седмица. Чао!